Аллилуйя. Чили подарилось. Вас собрали, да все срещу. Аллилуйя. Ты говорим за Твоите вечные судьбы. Ты говорим за Твоите вечные слова. Господи, благодарим Ти за тая чудесна надежда, която Си ни дал. Да имаме вечен живот, да не бъдем без надежда към невярващите. Ние се молиме за всички наши брати и сестри, да ни утвърждаваш във вярата, да ни пази, да ни благословяваме. Молиме Ти за нашите родници, да ги привличаш към себе си, да ги прибавиш към вярващите, за и те да имат тази надежда, че живота е безконечен, както е писано. И затова се молиме, помогни ни, да стоим със страх и трепет пред Теб, защото знанието, че Ти си тук посред нас, Ти си със Твоя дух, Ти ни наблюдаваш, Ти знаеш за всяка наша стъпка в живота ни. Да не се заблуждаваме като невярващите, че можем да се скрием от Теб. Господи, молиме Те, каквото свети са грешили от малки деца, до този момент прости ги своите. Прости ги своите кръв, очисти ни от всяка неправда. И ни разбри към себе си, Господи. Слава да бъде името Ти. Ти се моли за Твоите ученици, а се молиш и за нас, като казваш и за всички уния, които ще повярват по Техното Слово, и ето ние повярвахме по Техното Слово. И вярваме, Господи, че и ние не сме от света, нито света е от нас, но желаем да бъдем там, където си Ти. Амин. За Твоите свети, Твоите свети. И всички уния, които от века са Ти благоугодили, да бъдем там, където е Авел, където е Едно, където е едно и където са всички тия, винаги се е намирало хора, които са Ти вярвали. И ние Ти вярваме, Господи, на всяка Твоя дума записана в свещеното писание. Вярваме на всяка дума, която Ти си изговорил, че е 100% истина. Слава да бъде ни за Ти. Помогни ни да ходим в истината. Помогни ни да бъдем и винаги в истината и да не се отклоняваме в пътя на лъжата, на измамата. Благослови това наше събрание и подари ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Слава, чест и поклон на името Ти, поклон на святото Си име, свято Тройце, един Бог на Тривика. Амин. Амин. Бях изгубен, спаса мене, намери в кръвта си, скъпа мене той огни, на греха разкъсам, връзки мене чудно избави. Ден на радост, о, алилуя, мен Исуса с любов огърна, греховете ми далече той хвърли и душа Isus ne iscuti, te-ai narat.
Hey.
158. Все милости Отче наш, който на небесата си, послушай моли наши глас, да се свети без вяра, но и след като получи откровение за това, що още се не виждаше, да благословени направи кручения, за да спаси своя дом. Чрез нея осъди той света и стана наследник на праведността по вяра. Амин. Амин. Така, ще говорим днес за Ной. Знаете, за кой става дума.
които искат да угодят на Бога, могат да му угодят само чрез вяра. Пак ще се върнем на този стих. Когато човеци сяка да се умножават на земята и им се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха си от тях за жени, които кой каквато си избереше. И рече Господ Бог, няма моят дух да бъде вечно занамераван от тия човеци, защото са плът. Нека дните им бъдат 120 години. По това време имаше на земята изполини, особено пък откакто синовете Божии почнаха да видят при дъщерите човешки. И тие почнаха да им раждат. Това са силните от старо време славни човеци. И видяха Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време. И разказа се Господ, което вече създал човека на земята и се огорчи в сърцето. И рече Господ ще изтребя от лицето на земята човеци, които са твори. Човеците, които са твори. От човек до скот, гадове и птици небесни ще изтребя, защото се разкаях, за дето ги създадох. А Ной намери благодат пред очите на Господа Бога. Ето житието на Ноя. Ной беше човек праведен и непорочен в своя род. Ной ходеше по Бога. Ной роди трима синове, Сим, Хам и Япет, но земята се разтля пред лицето Божие и изпълни се земята злодейства. И погледна Господ Бог на земята и ето тя беше разтляна, понеже всяка плът се бе отклонила от своя път на земята. И рече Господ Бог на Ноя, краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни с злодейства от тях. И ето, аз ще ги изтребя от земята. Направи си ковчег от гоперово дърво, направи преградки в ковчега и го засмоли отвътре отвън с мола. И го направи тъй дължината на ковчега 300 лакти, ширината 50 лакти, а височината му 30 лакти. И направи на ковчега прозорец и на един лакът го завърши отгоре, а вратата на ковчега тори отстрани, направи в него долен, среден и горен кат. И ето аз ще направя на земята потоп от вода, за да изтребя от небесата всяка плът, в която има жива душа. Всичко, що е на земята, ще се лиши от живот, но с тебе аз ще сключа нов завет. И в ковчега ще влезеш ти и с тебе твоите синове, жената и жените на твоите синове. Вкарай в ковчегата и също от всякакъв добитък и от всички гадове и от всички животни, от всяка плът по две, за да останат с тебе живи. Нека те бъдат от мъжки и женски пол. От всички птици според рода им, и от всякакъв добитък според рода му, и от всички лечуги до земята, според рода им, от всички по две ще влязат при тебе, за да останат живи с тебе от мъжки и женски пол. А ти си вземи всякаква храна, с каквато се храниш, и я събери при себе си, тя ще бъде храна за тебе и за тях. И направи Ной всичко, както му заповяда Господ Бог, така и направи. И рече Господ Бог на Ноя, плести и цялата ти черед ковчега, защото от тебе видях праведен пред мене в този род. И от всеки чист добитък земи по себе, от мъжки и женски пол, а от нечистите добитък по две, от мъжки и женски пол и така нататък. И знаете цялата история. Пета глава е това, нали? Не, шеста глава. Шеста от Бития.
Битие 6 глава, но вие сте наясно, знаете цялата история, децата я знаят с потопа и сега днес ще поговорим за Ной. По времето на Ной четеме какво се е случвало. Сега мнозина богослови казват, синовете Божии, това са ангели, които са слизали и са се съвокупявал с жените и от тях са се родили огромни мъже и жени, които са Димчо имаше и бяха намерили някакви кости в Италия. Колко метра бе? 20 метра. Високи колко тая сграда? Еми костите са ги намерили, наред снимали са. Снимали са. Те са в музей, бе. Те са в музей, как си? И то си има, не можете да говорят така на ишламена, нали си има, ще проверят костите. 4-5 метра. 3,5 е бил това, 3,20 е бил голям. Голям, да. Да, 3,5-3,20. И помниш ли какво каза Исус на Вие, че те са били като скакалци пред тия хора. Сложи си един скакалец. Те са били като скакалци, те са били грамадни. Разбираш? Силните на деня. Но какво правят силните? Силните, всички силни хора, властници, силни физици, силни духи, какво правят? Нямат нужда от помощ. Те нямат нужда от Бог. И така затова, си мислят. Те си мислят, че нямат нужда. И затова вярваме, че Ной е бил един обикновен човек, смирен, кротък, трудолюбив, който си е гледал работата, имал е жена, имал е и трима синове, но той не е участвал в това морално падение, което се е намирал тогава, се е намирало човечество. Аз съм абсолютно сигурен и че сега има на планетата, в България, навсекъде има хора, кротки, смирени, които ще живеят кротичко, тихичко и не участват в тия морални падения на човечеството. Но точно този човек намери благодат от Бога. Бог погледна и прегледа човеците и намери само един. Само един. И затова реши, че ще изтреби човеците. Но него го намери и сега в какво се се отличава смирените и кротки човеци? В това, че напълно се доверяват на Бога. Ако Бог беше казал на един силен 20 метров някой мъж, направи ми ковчег, той ще каже, какъв ковчег ми? Ма ще унищожнем, как ще унищожи земята? Почва да философ. И сега ние знаем от писанието, че апостол Петър казва, че всичко е приготвено за какво? За огън. За трава. За огън. Целият свят ще изгори. Виждаме, че гори Калифорния, виждаме, че гори, нали, Разград, че гори некъде. Това е само предупреждение. Преди много години, може би преди 50 години, една женица беше дадала на патриарха Максим едно откровение, което е получила от Бога, православна християнка, в което се казваше: ще гледате как хоризонта ви гори и приближава към вас. Ще го гледате. И сега тия хора по Калифорния са гледали как хоризонта им гори и идва към тях. Така ще стане цялата земя. Но Бог намира благоволение в някои човеци. И сега, Бог каза на Ной, че ще унищожи земята и всичко, което е по нея. Оплаши ли се Ной? Не се оплаши. Човек, който е намерил благоволението на Бога, не го е страх. Каквото и да става с него. Ной
знаеше, нали, че неговия дядо Енох е преселен и не се е намерил. Макар че и по времето на Енох е било същата работа. Човечеството е изпаднало в разврат. И сега е същата история. И сега ние казваме и чуваме, понеже така отворих една брошурка, беше мустата там между библиите, на Димитър Количев за някакви еретици в Америка, които доказвали датата на Христовото пришествие. Когато ги питали, нали знаете, че там, нали знаете, че Исус е казал нито син човечески, нито ангелите, но само Отец знае. Абе ние знаеме, вика, ама да сплашиме хората да почнат да се покайват. Да ги сплашиме, че 2000-та година идва пришествието, за да може да се покаят. Ще се покаят ли хората? Няма да се покаят. Който не се покаят? Същото не става така с сплашване. Ще ги сплашиме да се покаят. И затова той ги нарича еретици там, нали? Добри проповедници, евангелски проповедници, но твърдат, че знаят. Сега, аз съм чувал от проповедници, 50-ни проповедници, аз трябва да говоря истина. Нали, Царство му небесно, Бог да го прости, на зърчето беше пастири, говори, че брат Петре, утре, до година Исус ще дойде. И аз му казвам, айде да се обзаложим с тебе, че няма да дойде. Няма да дойде. Ама ще дойде, бе. А викам, никой не знае. Нито ти знаеш, нито аз знам, нито Ангел Динов знае, никой не знае кога Исус ще дойде. Това го казва Господ Исус Христос. Той казва, така е било по времето на Исус. Но когато Исус е отишъл на небето, Бог Отец му е казал датата и той сега може да я казва на мен и на тебе. Така ли е? Знаете ли колко години минаха от? 40 години минаха от тогава. Исус не е дошъл. Защото ние трябва да знаем какво ще се случи преди да дойде. Това, което сега става, което е ставало, войни, размирици, Димчо е свидетел, че не помня кога му казах, чувам на глас, увеличава се вулканичната дейност на Земята. Ще се увеличи и започне към вулкан. Активира се. Активира се вулканичната дейност. И веднага почнаха да изригват вулкани. Ами да. Тук, там, не знам къде по... На Канарските острови в момента. Активира се. Това са белези. Но това не е още край. Исус каза, това са белези, но това още не е край. И ще настане такова време, каквото ако Бог не съкретеше дните, няма да може да спаси нито една плът. Няма да може да се спаси. Такова време, това се нарича голямата скърб. И тогава и в Матея 24 глава, Марка 13 глава, нали, и в Лука и така нататък, Исус, евангелистите са записали думите на Исус. Тогава, когато ще бъде такава голяма скърб, че няма да може да спаси нито една плът, ако Бог не съкрати дните, тогава, запомнете тая дума тогава, Бог ще заповяда на ангелите да съберат своите сили от четирите краища на земята. И тогава двама са на полето, единия взима, другия остава. Две жени мелат на мелницата, едната взима, друга остава. Двама са в леглото, единия взема, друга остава. Тогава. Разбрахте ли ми кога? Защото те казват тия лъже учители, че сега много скоро 50-те християни ще бъдат грабнати и отгоре ще гледат какво става с голямата скръб. И даже един проповедник там на... Сигурно го помниш. На Болина Ливана. Господ наш ще ни грабне, а на вас вика приятно прекарване през голямата скръб. Кога ще ги грабне? И защо
ще ги грабне. За да не погинат и кои? Избрани. И тогава Петър Христов ми каза: давай, брат Петре, вие сте от избраните и ще чакате, когато мине голямата скръп. А ние отгоре ще ви наблюдаваме. Да, да. Ние отгоре, нали, ще ни грабна и Господ и ще ви наблюдаваме. Ама пише тогава, бе, брат Петре, тогава, когато не може да се издържа, ще прати ангелите си. И бехме в Расник. Не знам, Димчо, помниш ли какво стана в Расник там? Или с тебе ли, майче, с Пламен бехме? С Пламен. После бехме с теб. А? При един възрастен човек там бехме. Да, брат Георги. Брат Георги. Той е брат Георги на голямо уважение, не само в Расник, и цяла България. Той ходи по православните църкви и проповядва. Ходи в евангелските църкви и говори. Брат Георги, когато казаха, че е починал Ваня от Болина Ливада, дето е крайно от Божия църква, вика: знаеш ли, брат Георги от Расник, какъв човек бе. Виждате ли какво? Не може да се скрие човека, той, който е. И той ми казва: брат Петре, една нощ усещам, ма такава сила минава от тебето на главата ми до пръстите на краката ми. От краката ми до главата ми. Такава сила ми изпълва и мирувам, спън и си, може би си помислил, не си спомням, нали, за това дали помислил, но каза: Господи, съпругата ми, жена ми, да не я оставиш. Аз мисля, че е до 100 грама. А в това време жена ми вика: Георги, какво? Усещаш ли какво става? Усещам, бе, и ти усещаш ли го? Да, бе, може би сега ще стане в този момент. В този момент. Защото пише там, единия грабът, а другия го остава. Но изглежда, че и двамата, и мъжа, и жената са намерили благоволение пред Бога. Но църквата се водеше от един пророк там, една пророчета. Абе, брат Пенте, той е пророк, тук нещо ни обърква. Викам, я да излезе пророка напред, излез отпред, излез от тя. И аз се казвам, я питам там: с тебе ли бехме, Димчо, с тази пророчица, като беше? Не. Не сме били. И я питам: повтори сега, кръвта на Господ, като казах, повтори кръвта на Господ и си тяха. И той, и викам: брат Георги, никакъв пророк не е това. Това е лъже пророчица. Нема да й даваш думата. Не може да каже кръвта на Господ Исус Христос му очиства всеки лък. А става и говори: това трябва правилно това да прави. Ето този човек е намерил благоволение пред Бога. Обаче лукави искат чрез фалшиви пророци да обърка църквата. Така и Ной беше намерил благоволение пред Бога и започна да изпълнява това, което Господ му заръча. Така че, ако на нас Господ ни е казал нещо и ние не го изпълняваме, лично на мен е какво ми е казал, ако ние не го изпълняваме, знаете какво ще случи. И ще ни отвърли Господ. Ще ни отвърли. И много хора ме питат: ти ходеше в Пересатна църква, там се събирахме, нали, молехме се, пехме, по домове се събирахме и така нататък. Защо напусна? Защото така чух Божия глас: излез от тук. Излез от тук, както на Авраам каза: излез от бащиния си дом, така каза: излез от тук. И ще ви кажа защо излезна. Защото се проповядва фалшиво Евангелие. Днеска слушат, няма да ги криемете. Тадеус, че говори, че само проститутките си покривали главите. Искате ли да го чуете? Проститутките си покривали главите, защото те били такива жреци,
некакви, отстригвали си главите и като се покаяли отишли на църква, за да не бъдат голи главите, им слагали по едно покривало. Е, добре, да? А тия думи, които са записани в посланията на апостол Павел, те какви са тия думи? Какви излиза, че са? Излиза, че апостол Павел е лъжец, че значи лъже. Като казва, жените да покриват главите си, защото е срамотно на жена да говори в църква с покрита, непокрита глава. Заради какво? Заради ангел. Заради ангел. Сънувах сън, че се намирам в Бачакиро, близо един 3-метров ангел, с един черек такъв, нали знаете черек, дървен, така хората, понеже той е от дърво, за да е лек, слагат житото, взимат от него и сеят. И той застана до Амвона и като взема, бръкна в шепата и като замахна така над народа и от ръцете му излетяха звезди. Звезди! И всяка жена, която беше с покрита глава, звездата застана над главата и започна да свети. И всяка жена, която беше с непокрита глава, звездата се завъртя около главата и се върна обратно в черека. Вие си тълкуете това откровение. Казвате мир на този дом и който е достоен за мира, получава мир. Който е недостоен, мира се връща при вас. Какво означава тая звезда? Тези сестри светът, които са с покривала. Те светът с покривалата си. Те светят. Защото съм обикалял във Варна, Бургас, в Балчик, къде ли не сме ходили. В тия модерни сега църкви. И все се намира една или две или пет, шест сестри, които са с покрити глави. Те ще осъдат всички останали. Господ ще ги дигне и ще каже. Ама не, нали пастирът каза, че това са проститутки. А тия жени защо се покриваха? Те защо се покриваха? Така по същия начин Ной осъди онзи свят. Той правеше ковчега и всички му се присмиваха. Имаше кълбе, къде е тук на планината горе, какъв потоп, този кораб, как ще тръгне, то няма да стане тая работа. Но той чукаше, работеше и докато направи ковчега. И тогава Бог му говори, какво ние намираме в Библията. Четеме стихове, на които малко обръщаме внимание. Бог му говори. Бог му говори. Твореца на Вселената говори на Ной и му казва, това направи и той го прави. Друго направи и той го прави. И когато Бог даде някакво откровение на някой, той казва, абе имаме едно откровение, ама се чуда, от Бога ли е, не е от Бога, какво да правя? Ма изпълни го, не. Изпълни го и ще минеш, дали от Бога, дали не от Бога. А ти се чудиш, дали да го изпълниш, дали да не го изпълниш. Отиваме в някой дом, намираме вътре богохулна литература, казваме да изсвалят, ама не, това не е от Бога. Това Бог не е против литературата, нали? Това е духовна храна, това е не знам какво, 9 кладенци ни носят вода, за да си остават тия буклуци, които им носят проклятие. Но когато закъсат, дим, че сме свидетели наскоро там, нали, къде бехме с тя енциклопедия, къде изпърних енциклопедиите? На Пазарджик. Как я изпърних? А? В Пазарджик. В Пазарджик имаше прилагане. В Пазарджик. Или в Велинград там. И в Велинград. И в Велинград. Всичко изпърних. Защо? Защото има изход. Лекарите казват, ние сме до тук. Ние сме до тук. И като вземеш енциклопедията, вън тръгва има и другаря Ленин, и другаря Хитлер, и не знам кой, и те си стоят в библиотеката ви,
и други убийци и престъпници, те са на почет и това е мерзост пред Бога, и други еретици, и сега продължаваме да намираме книги, за съжаление и в този ден в Били Стоянова, на това екер ли е, какъв е, дето заповяда на слънцето, заповяда на луната, бе как ще заповядаш на слънцето, бе човече, бе ти, ти си идолопоклонник, не можеш да си говориш с слънцето, слънцето е, е материя, кал, земя, само че такава, която гори. Може да си говориш на огън, не говори огън, че нали, това прави, това прави. Ереси, пълни са библиотеките на сестрите и братята с еретическа литература. Пълни. Купища е такива, купища на трупове. Или пък бандити, убийци, сериен убиец. Не знам какви е такива. И това е по, по домовете на християните. И ние говорим, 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 очистете домовете си, защото идва огън, идва потоп и дом, в който, който човека е немарлив и не иска да очисти дома си, и не иска да влезне в ковчега, ще изгори. Ще изгори, ама Бог е любов. Бог е любов, съгласен съм. Но Бог е преди всичко съвършена истина и съвършена справедливост. И сега чувам, нали, че ние християните трябва да се обединим с всички. И народът се обърква. Как да се обединим? Ние сме задължени да почитаме всички човеци. Всички човеци до един. Сме задължени да ги почитаме. Колкото и грешни да са, защото са сътворени по Божия образ и подобие. Но не можем да обединим крадеца с ощетения, убийца с жертвата. Не може да ги обединим, убийца и жертвата да ги обединим да станат приятели. Не става. Може да им отдадем уважение като на човеци, като Божие творение. Не може да, да се обединиме християните с клуба на антихриста. Yeah. Ама не става. Това не може да се обедини. Ама трябва да бъдем толерантни. Ама не може да бъдем толерантни към греха. Не може да бъдем. А да бъдем толерантни с обратните. Геовете и лесбийците. Да бъдем толерантни. Какво значи да бъдем толерантни? Можеме да се обединяваме само на основата на истината, не на лъжата. Само на основата на истината може да се обединяваме. Може да общуваме на основата на истината. Има ли Бог? Има. Мюсюлманин казва, че има Бог. Християнин казва, че има Бог. Нали? Тук може да говорим. Но, когато кажат, Исус не е син Божий, защото Аллах няма жена, тук не може да се съгласим. Тук няма да се съгласим. Ние трябва да бъдем в истината. Ние трябва да стоим в истината на Божието Слово. Това, което казва Божието Слово, това е истина. Аз искам, нали, разговарях с Адео два пъти, три пъти и виждам, че не, не може да се обединим с него. Когато стана и говори, че България не е имало мъченици, аз го чух с тия уши, България не е имало мъченици на вера. Викам, защо изговори тая разжалата вона? После на вратата. Ама и ние арменците много сме страдали, ама вие арменци страдали, защо трябва да говориш лъжа? Що трябва да говориш лъжа? Ти не знаеш ли за Батак, ти не знаеш ли за село Раднево, че е избито до крак. Старата гора. До крак са избити хората. Ти не знаеш ли, че над 100 свещеници са избити на 9 септември, а колко тайно са избити, колко тайно са избити, сега обади ми се Юли, за някакъв свещеник, у дома идваше едно семейство и това жената беше обладана. Тази жена беше обладана, много красива, хубава девойка,
Току-що бяха се оженили и цялата трапера, като дойде да отпарях прозорците през зимата, умирам. Моля ми се не да дойде на себе си. Но нямаше отговор. Викам, ще дойда у вас да преспа. Отидахме в някакво село Радомирско. През нощта спа, отех и изсънувам. Много хора около, да не кажа, цяла рота свещеници, идват и влизат в мазето. И тогава тя ми казва: моя дядо е участвал, около 100 свещеници са ги закарали на някаква поляна високо в планината на поляна, целия Радомирски район, и са ги избили по най-жесток начин. И нейният дядо участвал в тия убийства. И сега това дете страда. И какво трябва да направим? Какво да направим? Викам, кажи на майка ти или на баща ти. Отричаме се от греховете на баща ни, на свекъра, на тия. Отричаме се от греховете. Но знаете ли какво стана? Майки се самоуби. Майки се самоуби. Защо така? Ами защото Бог е мъздовъздател. Посегнали са на негови служители. Ама те са православни. Ама нема, какви ще да са? Какви ще да са? Сега, онзи ден, се срещнах с съпругата на този полковник Владимиров. И тя ми каза, че по това време, когато срещу мен беше направен един опит в Мездра, аз да бъда ликвидиран на една стълба, аз го казах в събота, да се кача на една стълба, обаче тая стълба беше направена така, че да падна върху едно място, където имаше такива железа, панели, там ще да стана на парчета. Обаче аз се върнах, тръгнах да заварвам, нали, там тая планка, върнах се назад да взема и минах от другата страна и видях какво се направи. И стълбата е сложена така, нали, е тук, накрая, е тук, така, или е така, ако това е нагоре, е така. И аз като легна насам на тежеста, долу. Трима души след този опит, неуспешен, пострадах. Един е панал. Първото стъпало на стълбата и си чупи тазо ведрено такова. Казваше се Георги Михайлов Димитров, нали като Георги. И казвам: Георги, ти знаеш ли защо си чупи крака? Вика: знам. Втория се парализира и си отиде. А полковник по това време, Владимиров, е паднал от една стълба и си чупили двата крака. Не се радвам, обаче Бог е въздух мандата. А колко ли хора такива номера са им направили? Защото да, когато бех в Козлодуй и пуснаха 1000 волта напрежение на едно стъбло, където работих. Бай Любо го изгориха по този начин. В Кезо, в ДСО Монтаж, човека работи зад едно стъбло. Винаги, винаги в трафопоста е заключен, когато се работи по таблата и на там на шалтера пише: по линията се работи, не включвай. Некои включват таблото и валюго, бум и завърши. И така съгласен и с мен. А кой знае колко народ се изтръгва? Да. И тия сега хора какво трябва да направят? И затова ние казваме: Бог ми дава шанс. Шанс, отричайте се от греховете на бащите си, отричайте се от греховете на бабите и дедите си. Ако искате да оцелеете до край. Иначе няма да се случи. Иначе ще трябва да плащаме. Бог е съвършенна справедливост. И какво трябва да вярваме? Мирния договор. Ама да не се колебаем, че Господ е платил цената за пролятата кръв от дедите ни, бащите ни, бабите ни и така нататък. И да имаме тази увереност като Ной. Ной си поведа ските там на ковчега и не го интересува никой. Може да му викат, да му крещат: луд ли си, какъв си, какво правиш тук горе на планината, бе, какъв е този кораб, бе?
но той не го интересува. Така ще викат и срещу нас. Абе, глупо се говориш, бе. Абе, човече, ти какви ги приказваш, бе? Абе, няма такова нещо. Има. Има такова нещо. И това нещо е, че Господ е истина. И Господ иска да говорим истината. И Господ иска да се отречем от наследствената обремененост. Да се отречем от наследствената обремененост, за да може да придобиме неговото благоволение. Всеки човек си мисли, че неговата майка и неговия баща са светци, че те са добри, че те са най-добрите. Обаче не е така, защото Господ казва, че всички сме грешни. Че всички сме съгрешени с изключение на неговия син. А той праведния, безгрешния, трябваше да страда заради мен, да понесе наказанието заради мен. И сега, сега ще видим при преброяването, нали, колко души ще кажат, че са християни. Почти всички, мисля, голема част от българите ще кажат, че са православни християни. И аз знам, че такива православни християни се пишат, нали, ние сме православни християни. А когато такъв човек има такива хора, че са писали, нали, при миналото преброяване, го питат, ти вярваш ли, че Исус е възкръснал? А как ще възкръсне? А той е православен християнин. Никакъв православен християнин не е. Православен християнин е он, който вярва по символа на вярата. Ама точно по символа на вярата. Той е православен. А всички ще се пишат сега. А знаете ли каква е истината, за която православната църква говори? Само около 3% от българите се причастяват. Само около 3% приемат причастие. Това са православните. Другите отиват на Велик ден на Възкресение и ние знаем с Димчо за един такъв случай. Когато отиват на Възкресение и свещениците викат Христос възкресе, той е казал само Левски. И отива си вкъщи, яде, наяжда се, пада и умира. И сега видял само Левски. Дали е само Левски? А аз съм свидетел. Нали, говоря ви го, църквата пред Бога. В Светия Александър Невски на Възкресение Христово имаше отрядници, две редици отрядници. И обикновено на този ден в Александър Невски идваха хора с покани от посолства, да, нали, от такива да, високо поставени от най-различни хора от целия свят. И когато свещеника излезна там и каза: Христос възкръсна! Тия две редици от отрядници изкрещяха: Къде е? Той пак вика: Христос възкръсна! И те пак: Къде е? Сега тия отрадници, някои от тях вече са видели къде е. Тия хора повярваха. Чуха ли Словото Божие? Беха ли на литургията? Беха. Били се, да. Беха там. Повярваха ли? Също като по времето на Ной. Също като по времето на Ной. И сега, ако тия хора са го правили, или някой от вас го е правил, къде е, сега е време да се покаи, да каже: Господи, и аз съм го казвал, и аз съм викал там заедно с тия отрадници. И аз съм викал. Къде е? Пламен влиза в момента, не знам какво става с Мартин Димитров, но една сестра ми се обади и каза: Брат Петре, сънувах сън. Сънувах сън, че сме в някаква църква. И... В някаква църква сме и влизва една жена и казва: Мартин Димитров е добър човек. И тогава друга жена се обади и каза: Добър е, защото е християнин. Това е съня.
добър е, защото е християнин. И сега, понеже Пламен влиза и знам, че Мартин Димитров има проблеми, ще се молим за него, но това свидетелство тая жена не го познава, не го знае, но това е свидетелство, че е християнин. А колко християни ще се излъжат, нали се наричат християни, ще се излъжат, защото има едно място, което се нарича преизподня. Това е, там се пазят неосъдените, а хората, които са в предварителен арест, но не са невинни. А невинни са тия, които са от сърце повярвали в Господ Исус Христос и са си изповядали греховете, такива, които са, без да крият никакви грехове, без да си въобразяват, че никой не знае. Защото Господ знае. Нали, Библията казва, човек върши беззаконие, неправда, крие и, си, и, как, и го нарича такъв човек какво? Безумство. Господ вижда всичко. Ние сме невинни чрез кръвта на Исус, ако изповядаме греховете си. Ако се молиме, Боже, прости греховете си. Прости греховете. Тогава ставаме невинни. А до тогава, до тогава, докато не сме изповядали греховете, ни грози опасност като първия свят. Ще бъде пометени заедно с първия свят, ако до идването на Исус ние не се покаяме. Но продължаваме с Ной. Какво направи Ной? Направи ковчег, както Господ му каза. Точно по неговите чертежи. Нали? Тези масоните казват, че Бог е главен архитект на Вселената. Тук казват една истина. Наистина, Бог е главният архитект. И обича тая дума архитект. Архитекта или конструктора на новия ковчег беше Бог. А Ной беше изпълнител. И той го направи точно по това, което Господ как му каза. И той знаеше и вярваше. Сега, вижте какво му казва Господ. Ако Бог беше казал на мен или на някой от вас, направи такъв ковчег и той го направил. И сега, вземи от всеки добитък, от всяко животно, от всяка птица, от пълзящите градове, как да ги вземе? Да вземе лъвове, да вземе слонове, как да ги вземе? Обаче Ной продължава да стори. А ние как ще ги съберем? Но той е вярвал, Ной, че Господ ще ви заповяда да си влезат в ковчега. Те са си отишли и са си влезнали. Бог ги е довел, доказан. Имах, нали, малко, не е много за пример, но имам такъв пример. Зимата отивам на село, не знам нещо да си взема, някакви провизия, картофи или нещо в мазето имах. И излизам на улицата и едно малко коте е толково, мяло и тръгва по мене. И аз го падам, махай се бе, къде съм, махай се от тук, то върви при мене. Викам, нека върви, айде. Децата там беше през дъна, ще го видя някой дете, ще ми взема. Не, то върви по мене. Върви по мене, пеша до гарата, до гарата по мене това коте върви, влизам в чакална, то дойде и седна до мене, ни ме знае, ни ме познава. Абе, махай се бе, изгони го навънка, вънка имаше някакви кучета по шака да лаят и то пак не знам вътре. Аз се качвам и то върви с мене това коте. И се качи във влака. Качи се във влака. И седи до мен и едно момченце вика, бабо, какво хубаво котенце? И го гръмна, и го прегърна, и почна да го гали котето, и бабата вика, махай това, което е тук, майката ще не пребие, откъде си помахва това коте? Махай го. И то пак дойде при мен. Пусна го там във
да ходи из влака, дойде пак по мене и тръгна по мене и аз се чудя какво да го прави, се качи на рейса и в Младост дойде и това коте живя много време, по Тараксана, дадох на, на Сабина, те му бяха изрезали ногтите и с това изрезване на ногтите го ликвидираха, защото то се хвърли да хвана един гълъб там и падна отгоре и че може би не се убил, защото аз не знах една като много немаше. Защо Бог ми накара това коте да ври по мен? Не го знам, ни, нито е било нали, с мене, нито е било в моя дом. Мяу, мяу, мяу по мене. Бог ми показа с това коте, че той заповядва на котките, той заповяда на лъвовете, той заповяда на змиите да се качат в ковчега. Затова аз разсъждавах тогава и сега, защо Господи го кара това коте да ходи? Защото аз съм се усъмнил. Как така лъвовете ще влезат? Как така жирафите? Как така слона ще влезе на слонове там и слоницата ще влезе в ковчега? Ами така, ето така Господ накара това коте да ходи по мен. Така Господ ги е накарал да влезнат, за да може да вярваме, че Той, Той командва. Бехме в зоологическата градина с едни там приятели и горе далече там на един хълм, един тигър. И аз му викам отдалече, е, много си далече, приятелю, много си далече, бе, ела тук да се видим. И продължихме да говорим и седнахме така на една пейка. И една сестра ми вика, брат Петре, тигъра дойде. Какъв тигър? Ма дойде, бе, той е зад дишът и вика във вратата. И аз когато се обръщам, тигъра зад мен. Тигъра, е, това ви го казвам, аз съм го изживял. И аз се обръщам, ей, приятел, ма ти разбираш български език, бе. Ама как дойде тук, бе? Дойде. Така е дошъл и лъва, и тигъра в... Вярвайте го в ковчега. Да. Това не е басня, това не е измислица, това е истина. Има, има археологически доказани разкопки, че в Арарат горе са открили нали, части от този ковчег. От този ковчег. И каква е поуката за нас, християните? Ако Господ ни каже да правим нещо, правете го. Ако Господ ти каже, напускай София, отивай на село, отивай. Ако ти каже, ела в София, ела в София. Ако те води и те води на някъде, върви. Ако ти каже, излез от това Петър Велев, не го слушай повече, излизай. Излизай. Ако ти каже, излез от там, излизай. Излизай, защото не знаеш какво може да ти се случи, ако не си послушен. Ако ти каже, излез от тази партия, излизай. Не се бъркай там политиката, ще пострадаш. Не се бъркай, не отивай. Но ако ти каже, кандидатствай за президент на България, бъди сигурен, че ще ти избера. Ако ти каже Господ, кандидатствай да станеш президент на България, той ще нареди, ще внуши на хората и ще ти избера. Ама ако ти каже, ама ако не ти е казал, не се бъркай там. Ако искаш да спи спокойно, това ми е казал моя баща, това му е казал неговия баща, дедо ми, Цвета. Той му е казал, като е тръгнал тук за София, Иване, ако искаш да спиш спокойно, не се занимавай с политика. Остави други да се занимават. И той се спеше спокойно. Ако искате вие да спите спокойно, защото днес са едни на власт, след други на власт, не се занимавайте с политика, не дейте да ги съдите, защото все пак ние сме, трябва да се покоряваме на върховните власти. А влеземе ли в политиката, не може да не съдим. А Господ каза не съдете. Седма глава от Матея,
научете се я и вижте какво пишете. Не съдете, за да не бъдете съдени. Влезеш ли в политиката, влезеш ли в Народното събрание, почваш да съдиш. Почваш! И затова му кажи на Мартин Димитров, че съм много разочарован от него, когато го видях, че ръкомахам Народното събрание и говорих против други. Тия са такива, тия са такива, тия са такива. Съжалявам, но трябва да говорим истина. Не може да влезеш там и да не се отцапаш. Не може. Какво каза? Покрай него мога да влезе да се изучава вероучението за Давидов. Е, покрай него да влезе, ама не става. Имаше един. С един човек не става. Васко. Михайлов. Васил Михайлов четири пъти предлага да се, нали, въведе вероучението. И имаше един депутат от Варна. Пак е пожелание, аз съм учителка и знам какво се случва в училище. Пак е пожелание на директорите. Ако директора каже да, ще се изучава свободно избираем предмет, ще го има. Да, ако кажа, проблема е, че родителите не желаят. Ама то не се е предлага директорите. Ако се предложиш, се ще има някакво. Те са задължени да предложат. Не е вярно. Не са свободно избираем, трябва да го предложим. Аз дори кандидатствам да бъда учител по религия и те ми казаха, това училище няма да си изучава религия, докато аз съм директор. И няма да, ти никога няма да преподаваш религия, докато аз съм директор. Трябва да бъдат преследвани такива директори. Не, аз ви казвам факти от кухнята. Да, да, ясно. Така е, сестро, но искам да ти кажа нещо, което не знаеш. Една учителка в Самоков започна да преподава вероучение. Започна да преподава вероучение за свободно избираем предмет. И един ученик я е изритал тук в крака за това, че преподава вероучение. И след няколко дни на този ученик, той е бил в горните класове, имал мотор, катастрофира с мотора и му отрязват крака. Той е крак, който изрита учител. И знаете ли какво стана с учителката по вероучение в Самоков? Да, мачи убих. Застреляха я в двора на училище. Застреляха я, Румяна се казва, а тя е вдовица с две деца беше. Едно момиче и едно момче. Сина й беше 11-12 клас, а дъщеря й 9 клас. И тия деца останаха сираци. И знаете ли убиеца какво стана с убиеца? Свободен. Разхожда се и само по свободен. И аз се срещнах с майка. Майката на убиеца. И тя ми каза, брат Петре, моли се за него, защото толкова озлобен, той не може да спи. Ма то пише Библия. Убийца ще бяга до гроб. Ще бяга без никой да го гони. До гроб ще бяга. Моли се за него. Защото като му каза да се покаи, той млъква и защото и теб ще те ликвидирам. Ще го направи. Еми вие чухте, че някакъв е отрепал и баща си и майка си. Сега те слали и ги ударят. След това. Така че е мой да го направи. Но друго е, когато това е с заповед, този предмет трябва да се изучава и никой ученик няма да изрита учителя си по математика или по география. А защо? Защото ние знаем какво представлява Самоков. Самоков е било културен център на България. Оттам се излизали. Епископия? Моля? Епископия? То е, имало е митрополит? Митрополит, да. Нали, близко е и до Рилския манастир, както и да е, но много мъже, просветени и жени си излезнали оттам. Но на 9 септември ги събират всички, цялата интелигенция, закарват и до Черната скала и оттам с един дълъг път, един по един ги бутат от скала.
И Бог винаги прави така, че един такъв, който е хвърлен горе от скалата, остава жив. Той е бил аптекар. И избягал в чужбини, като станаха промени, той се е върнал обратно. И той, който ги е бутал хората и ги е избивал, цялата интелигенция, съдя, адвокат, учител, администратор, заместник, всичко е било избитово там. И той, който ги е бутал, е станал генерал. Генерал. И като виждаш, че се е върнал у него аптекара, нали, избърсва се, напърсва се, облича се с новите дреки, облича се и нарежда си тук ордените и медалите, вади пистолета и се гърба. Тържествено. Моля? Тържествено се застрява. Там. Запара си врата. А и за него, за такъв като него, има шанс да се покая и да каже, да излезе пред народа и да каже, но това не може да каже, защото трябва да е верен до смърт на партията и да каже, аз не съм виновен, аз съм ги трепал от убеждение. Аз съм ги трепал от убеждение. Не знам дали Тонка знае, в Долно Камарци имаше един Димитър Борисов, Димитър Борисов, той беше сляп. И той ходеше с една жена на църква и той ми е разказвал на мен. Аз съм го питал защо е ослепял. И той каза, че ослепял на фронта, паднала е граната до него и бил тежко ранен и беше наистина, имаше това. И го питал. Защото е сполетяло това голямо зло? Защото заслужава по-голямо зло. Само, че забравих кое село беше, не в Малина, Долна Малина и там некое село. Вика, партизаните арестуваха кмета на селото. Аз бех 17 годишен и помолих командира на партизански отряд аз да го застрелям. И той ми даде пистолет и казва, ми застрелям. Ми застрелям. И кмета ми казва, Борисе, аз съм ти кръстник. Аз съм се отричал, съм те отричал от Сатана пред Бога. Аз съм те отричал от Сатана пред Бога. Аз съм те съединал с Христа. Не прави тая мръсна работа. Не прави тая мръсна работа, защото жестоко ще си патиш. Не ме интересува ни Христос на някой. Е, тук отварям една скоба. Човека може да е кръстен, нали? И другар Живко е бил кръстен. Така че, не подценяваме водното кръщение. Има си огромно значение, но не е гаранция. Може да си кръстен, водно кръщение и да си отидеш в опада. И вика го, застреля. Аз застрелях кръстен. И затова съм на това дереже. Обаче, той имаше 7 деца, мисля. Имаше едно от синовете, мама, аз бех младеж. Когато той, нали, не се разговаря. Неговия син стана началник на гар. Завърши ПЖИ-то и стана негов син. Нали, ето, рода му продължава. Но, какво е това? По-добро време ли е било, казва, отколкото по времето на Ной? Също. Убиват се и сега. Трепат се едни и други. Безобразие, морално разпление, морално падение на цялата нация, не само нацията, на целия свят. Извинявайте, че го казвам, но аз съм свидетел, молиме се за много тежко болни, за психично болни жени, които отидат в Холандия и когато ги питам, защо ти на Холандия, там проституира, там натрупах пари от проституция.
Заведоха ме в Кипър, да видя една огромна къща, дали там става да стане за църква, нали? Огромен салон. Едната стая е два пъти колко тая стая. И аз се моля, Господи, обаче тия хора са болни. Собствените са тежко болни. Искат нещо да направят за Божието дело, за Бог да се смили на тях. И аз се моля и през нощта Господ ми казва, не може, не може тази къща да стане на църква. Защо? Защото родителите на тия хора са дошли от Америка с много пари и тия пари са ги спечелили, като са имали публични домове. Не може това да бъде църква. Разбирате ли какво става по целия свят? И ние мислим, че никой нищо не знае. И тия хора са си отишли в Кипър, купили са тази огромна къща, тия салони и всичко, и мислят, че никой нищо не знае. Обаче Бог знае. Не може. Не може, съжалявам. Нали? Молихме се за тях, те си останаха така в това. Макар че, вижте, за хора, за една жена беше изцелена от рак на стомаха, туркиня, от турското там население. Повярваха, поканихме турците от тях. Там ме питаше някой брата, бе как сме само да отидеш при тия турци, може да ти отрежат главата. И като ми отрежат главата, какво ще стане? Отидам при Бога. Господ разреши обаче. Какво ще стане? И аз им говоря за мирния договор, там един старец вика, мирен договор, нали? Е, това е моят мирен договор. И вади един нож, една къма. Аз ги оправям с този мирен договор. И внука му там вика, защото си побъркан стар, аз ще поправям тебе. И после ми казаха, че дядото го е намушил си внука тук в бедрото, защото не го слуша. Те имат друг мирен договор. Това мирен договор е. Ножа, тоягата, мирен договор. Но отклонихме се. Какъвто е бил света по времето на Ной и сега е такъв. И сега е такъв. Няма много голяма радост. Но ние трябва да бъдем като Ной. Спокойно да си правим ковчег. Преди много години, когато ходех на Бачо Киро, църквата, тогава сънувах сън, че тия младежи, с които се събирахме, нали, у нас идваха в понеделник, всеки понеделник имахме събрание, точно на халите правиме един голем Ноев ковчег и предупреждаваме хората. Хора, покайте се, ковчегът скоро ще бъде готов. Който влезе в него, ще оцелее. Който не влезе в него, вратата отвънка ще се затвори. И сега тук казват, нали, богословите, вика, това никой няма да стане. Ще стане. Святия Дух ще се дигне. Святия Дух ще напусне земята, ще стане. Така, това няма да стане. Ще стане. Защото Господ ще затвори вратата и няма да има вече кой да ти каже повярвай в Господ. А той, който иска да спаси душата си, ще трябва да плати с живота си. С живота си. Един ден брат Йорданов, Иван Йорданов попита Иван Зарев, пастир Зарев, ако готов ли си да дадеш живота си заради Господ Исус Христос? И той отговори, аз бех дотек на вратата. Ако ме изкарат до стената и ме застрелят, мисля, че ще устоя. Но ако почна да ме мъчат, не знам дали ще мога да устоя. Не знам. Ако Господ не ми даде сили да устоя, не знам дали ще мога. И то е така. А не знаеме
Дали ще може да устоим? Защо? Защо? Защото Господ знае колко ми са силите на мен. Да. Ме знае, че са много слаб и затова няма да ме режат на парчета. Ама може да ме режат на парчета след това. Ето другото, нали, аз сънувах съм, че ме нарежат на парчета. След като си замина. Нарезаха ме на парчета и ме носят в едно платнище. Но това не трябва да ни плаши. Защо? Какво режат? Ми режат плата, която е пленна. Нали, давам го този пример, когато си устрижеш за косата, жал ли ви е за косата? Не ви е жал, нали? Не ви е жал. Ако си изрежете ногтите и ги пърдите, не ви е жал за те. Така и с това тяло. Излезна ни душата от тялото, не се грижи. Това тяло вече за душата е смърди, вони. След 2-3 дена смърди. Никой не иска да се връща обратно. Кое? Никой не иска да се връща обратно, освен Господа. Да, бе, ама защо не се върли? Защо не се върнеш обратно? Защо? Аз съм се връщал, да, но по друг. Веднага се върнах за нула време обратно. Нула е разпоредване. И бех истинал. Бех истинал и затова ви казвам. Душата съществува. А стъкленото небе съществува. Тронната зала съществува. Бездната съществува. Преизподнята съществува. Има преизподни, има ад, има разни. Преизподнята е преди ада. Там е затворените, които не са осъдени, но са обвиняеми. Това са, много част от християните се намират там. В преизподнята чакат решаването на съдбата им. Чакат съда им. Освен това, имах откровение, че има и друг съд. Когато душата се яви пред този съд, съда на архангелите, нали, тя се определя къде да отиде. Дали да отиде при Бога или да отиде в бездната или да отиде в преизподнята. Преизподнята чака страшния съд. В бездната оттам излизане няма. Нали, за този, който беше убил 350 души и се хвали пред мене. Нали. Аз ви говоря във влака, сядам до него и той обръща се към мен. Е, с тая ръка съм разстрелял над 350 души гадове. И аз го гледам и разстрелял. Разплакали 350 семейства българи. И слизам и там при лесови една пейка и наседали старците и аз седнах при тех и казвам, познавате ли този човек Георги Божилов? Да, бе, знаеме го. Абе, сега ми каза, че е разстрелял над 350. Вика, може да му имаш доверие. Истина е. По този въпрос. По този въпрос, че ги е разстрелял, може да имаш доверие. Може да му имаш доверие. И аз сънувам сън, че се намирам до една бездна за едно семейство. Това семейство, жената е вдовица, нейният мъж катастрофира на Красно село, тя имаше дъщеря 9-ти клас, 8-ти клас и се парализира това момиче, викали са духа на баща и пада и се парализира. И тази наша мила сестра ходеше на Бачо Киро, редовно се пречистяваше и си живееше с едно момче Димитър. И отиваме, ние постиме, младежите постат, имаше един Борката, не знам някой дали го знае, Борката го знаеш сигурно, Борис, беше дякон там. И той организира младежите, верижен пост, да се молим за това момиче, ще отидеме да се молиме. Ние с брат Цецо ще отидеме, ние с брат Цецо от тях. И майката казва, брате, седнете, сънувах странен сън. Идват двама лекари с чантите си, един я казва, няма да лекуваме дъщерята, идваме само на визитация. И аз си казвам, сестро, наистина няма да се молим за дъщерята. Тази сутрин Святия Дух ми каза, че ти живееш с някакъв мъж, без да си узаконена с него.
трябва да се казва вярване. Живея, вика, с брат Димитър, като мъж и жена. Той какъв е? Свободен ли? Той вика Ергени. Еми ти си вдовица, той е Ергени. Узаконете се, идете, подпишете, венчайте се и да сте живи и здрави. Живейте. Ема той не иска. И отивам аз на църква на Бачо Киров и той излиза Димитър. И той беше хубавец, един красавец с скъндърва, руса коса. И тя беше красавица. А вижте красотата какво прави. А е, ти какво си говорил на света, бе? Не се бъркай в личния ни живот, бе. Това момиче е парализирано за теб. Ти обичаш ли я? Много я обичам. А оженете се, бе. Как се оженим, бе? Тя е по-стара от майка ми, вика. Ма какво като е по-стара, бе? Къде е по-стара от майка ми? Това не е верно. Това викам не е верно. Тя, нали знаете, че президента на Франция се оженил за учител. Майка, съжалели си. Да. И какво от това? Харесал си учителката и се оженил човек. Ама се оженил. Но! Ама е раздавна. Тя си ходеше и Димитър си ходеха на църква и се причестяваха. И тя се амбицира и каза, ние сега отиваме в Швеция, там е Бени Хин, Господ ще и цари. Емилия, викам, ще и цари друг път, ако не се покаяте, Господ е казал, няма да и цари. Нема смисъл да харчите пари там да ходите до Швеция. Ходиха до Швеция, върнаха се. Какво стана? Нищо. Сега отборът е в Белград, отиваме в Белград. Не искам да мислите лошо за отборът, защото ние сме свидетели, когато идва тук в България, в НДК-то и когато той се молеше, нашата сестра Катя, която не виждаше с двете очи, каза на Цецка Дойнова, нещо се слече от едното ме, с другото око ми светна нещо и тази една проблем. Така че Господ си върши работата, но отидаха в Белград и се върнаха нищо. Викам, покайте се бе, або оженете се или спрете този живот, или се оженете двамата ви. Идете там, разпишете, щом живеете, никой няма да ви осъди, че ти си по-възрастен, той е по... млад или нещо от това, какво не интересува? Не. Сега отиваме в Швейцария, ще изложат една пластина тук на малкия мозък и тя ще се изправи и ще проходи. Отидаха в Швейцария, оперираха я, сложиха една пластина и тя не мърда. Няма да стане, бе, Бог е казал. Докато майката... И тогава, след всичките тия истории, аз сънувам, че съм до техния блок и там стои един ангел, 3-4 метра грамаден, а пред блока им надолу е бездна. А апартаментът им е наклонен така и тук от към бездната има един шпер път. И те ако се пързолат една по една, един по един там. И ангела ми казва, хвърля ли някого долу в бездната, оттам излизане няма. Сега чакам да ми докарат Георги Божилов от Макоцел. Той е, който ми каза 300. Чака го. Чака го. Разбирате ли какво трябва да направим? Покаяние. Който е блудствал, да спре. Който е крал, да спре. Който е лъгал, лъжен свидетел, да спре. Изповядайте греховете си. Изповядайте, защото ние живееме в ноевите дни. Идва времето, когато ще се затвори небето. Небето ще каже Господ страп и до тука. И който остане, ще пищи и ще вика. Димчо е намерил в там интернет един свидетелство на един руснак, който се е озовал в преизподнен. Християни. И един ангел води християни. Паща душата на християнина и го хвърля в преизподнят. И той казва, защо съм тук? До съда. Тук ще чака страшния съд. И там вика, всички са дигнали ръце нагоре и гледат надолу към земята. И пищат и викат, аз съм такъв, аз съм инакъв, аз това върших, аз съм това. Чакат страшния съд.
Това е съдбата на много християни, които си грешат, лъжат, блудстват, прелюбодействат, крадат и викат, Бог е милостив. Да, Той е милостив. Добре. Но между другото Той е казал, че питал е ангела защо и Той е там. Защо и Той, нали, пастир, учител и Той е там. И Той му обяснява му, че всички тия християни не са осъдени, но не са и не са и оправдани. Защо? Защото са започнали живота си с пренебрежение. Пренебрежение към Света Богородица, пренебрежение към... И той, който е бил протестант, ангела му е казал, тия хора тук се молят, нали, в преизподнята, ние можем ли да се молим за тях? И ангела му казва, да, може да се моли. За разлика от това, което всички протестанти говорят. Край, след смърт няма никаква надежда. Не е така. Като се молим за тях, какво можем да направим? Господи, тия хора, ако нещо са съгрешили против мене, аз знам, че почти всички пастири в София са писали доноси против мен. Защото аз ходех по всички деца. И майор Николов ми каза, писна ми от тебе, доноси пишат срещу тебе, един пише това, а он пише обратното. И аз не знам кой е истина. Аз не знам кой е истина. И какво да кажа? Да се помоля за тези, които са преминали, Господи. Ама са давали по 40 лева надолу. Официално го съобщиха, нали, държавна сигурност е давала 40 лева на недоноса, как се казва? Дописка. Дописка. На дописка 40 лева. Но имайте предвид, че по това време, когато аз започнах работа, в едно конструктивно бюро като чертовник с 46 лева заплата. А 40 лева е една такава заплата на един чертовник. Тогава такива беха парите. 3 стотинки ли беше? Дините беха по 3 стотинки. Килото. Къде бяха парите? Трамвая. По-късно трамвая стана 5 стотинки. 5 стотинки беше. Сигурно. Той беше 3. Той беше 3, после стана 5. 5 стотинки, такива беха парите. Нали, една заплата на чертожник срещу един донос, срещу Петър Вела. Че е такъв, такъв и иначе. И така, какво да правим с тия хора? Господи, каквото са писали против мене, каквото са ме клеветили, каквото са говорили, нали, говорили са мен, че са мошеник и шарлатани. И аз го питам, Румен Никол, има ли безкорисно мошеничество? Той ви, какво искаш да кажеш? Това, което те питам. Има ли безкорисно мошеничество? Аз като съм мошеник, какво съм спечелил от тая работа? Какво спечелил? И какво да правим? И да се молим, Господи, всички, които са ме клеветили, които са ме осъждали, които са писали доноси против мен. Той, който е написал, че баща ми е висш офицер от царската армия. Нали, ме гонеха в казармата като империалист. Баща ми е с основно образование. Не може висш офицер от царската армия. Но некой го е написал това. Да. Баща му е висш офицер от... Какво е това? Клевета. И този Руснан казва, че всички тия, които са писали клевети, доноси и такива, са в преизпълнята, християни, които са писали доноси, викат, прости ми Господи, прости ми Господи, прости ми. И ако всички, които са срещу които той е писал доноси, ние му прощаваме. Господи, аз им прощавам, но тия, които са писали против мен. Моля ти, ти да им простиш. Прости им Господи. Затова може ли да се помолим за такива хора? Може. Знаете ли кога? Когато лежите върху леглата си и се спомняте за те. Господ ще ви припомни. Святия Дух ще ви припомни. Да. Помниш ли еди кой си? Да. Той писа донос против тебе. Ти прости ли му? Ама той аз не съм виновен. Ти прости ли му? Ако ви от сърце не простите,
прегрешенията на човеците и вашите няма да бъдат простени. И вашите няма да бъдат простени. Сега е времето, когато ние трябва да мислиме и тая пандемия, дето заключи хората по домовете, направи Господ да седат дома. Да имат време. Да имат време, защото викат няма време. Аз съм чувал такива хора. Брат Петре, моли се за тебе. Е, ти що не се молиш? Аз нямам време. Аз нямам време, тя няма време, аз имам време. И сега да имаме време, за да може да се покаям. Молете се за всеки случай, за всеки човек, който ви е оскърбил, който ви е наранил, който ви е ограбил, който ви е излъгал, нали, който ви е измамил. Молете се за тия човеки. Молете се. Сега Димчо има един сън за мене, за ту става латин, ту става този Божидар. На латин съм му помагал много. На латин го знаете, нали? Идваше дома на нашите събрания, понеделник, давал съм му и пари, и дрехи, и обувки, и всичко. И един ден аз сънувал съм. Престани да се занимаваш с латин. Латин и брат му са информатори на майор Илия. И ти му помагаш, а той ходи и те клепе. И латин пристига. Това и казвам, латине, на вратата. Имаш ли брат? Да, имам един брат. Имаш много поздрави от майор Илиев. Нали знаеш кой е майор Илиев? И той надолу по столите. Избега и няколко години не се мерна, но след това пак пошали. Той смята, че си забравил. Аз съм забравил, да. Но какво направим с латин? Димчо, сънувал, че той лежи до мене и то стане на Божидар, то стане на латин. Как да го изтълкуваме? Ами, че Божидар ти върши също. Да. И какво да правим? А Исус казва, който ви проси, дайте. Който ви проси, дайте. А по-натам той вече ще прецени. Дали не го вкарваме и него в грех? Ами, сигурно, ако той лъже, нали, няма какво да яма, а има какво да яде. И така, отклонихме се, но това е времето на новите дни. Още вратата на нови ковчег е отворена. Тая вратичка още стои. На нова година сънувах много интересен сън, че идва някакво наводнение от планината. Аз съм настърни от тая река. И тая река влачи много хора. Влачи много хора надолу и те падат в един водопад и в една бездна надолу. Много народ загива, защото аз се молих, Господи, зарадвай ни на Пътни вечера, зарадвай ни на Рождество Христово, зарадвай ни, Господи, на Нова година. И както се моля, почва, чух, нали, плачи за пастирите, плачи за дяконите, плачи за свещеници, плачи за такива, плачи за управници, плачи за депутати, плачи за академици, плачи за такива професори, плачи. И тогава виждам тая ръка как ги влачи и всичко пада в бедност. И тогава започнах да плача и да се моля. Като започнах да плача и да се моля, видях, че някои от тия хора, които падат, започнаха да върват срещу течението. Ако сте видели сьомгите, нали? Да. Нали, знаете как върват срещу течението. И горе, високо има отворена врата. Но аз там, нали, че времето е лесно през тесната врата. Но тая врата беше доста широка, е толкова широка, и тя беше леко отворена. И тия спълзат нагоре и от време на време по един човек влиза в вратата. По един човек влиза в вратата. Защо ви го казвам? Защото трябва
да се молиме за тоя народ. Господи, моля те за управници, моля те за пастири, моля те за свещеници, моля те за проповедници, моля те, защото ние виждаме какво става, изпълнява се Словото. И тогава казва, тогава при голямата, идващата голяма скърб, това е едно от белезите. Мнозина ще се предадат и мнозина ще се намразат. Ето това е сега и време. И какво трябва да направим, като са ни предали, да не ги намразим? Да. Защото ако ги намразим и ние влизаме вътре в тюк. Който мрази брата е човекоубиец. Който мрази брат си пребъдва в смърт. Който мрази брат си пребъдва в смърт. И още нещо пише там. Деца ще възстанат и ще убият родителите. Има ли го вече? Да. Има го. Деца ще възстанат и ще убият родителите. Ето ние живееме в това време. И най-важно за мен и за всички нас е да не намразиме братята, да не намразиме хората. Защото който мрази, него нема живот. Не пребъдва, той пребъдва в смърт. И в никой, който мрази, брат си е човек го убие. Защото той с омразата и го ликвидира и го убива. А нас може да ни мразят много. Нали? Може да ни мразят, може да ни завиждат. Може да ни завиждат. Нали? Когато виждат, че ние оцеляваме, а други поставят... А другите, нали, и отиват, почват да ни завиждат, да ни пази Господ. Амин. И така ще се молиме сега, нека се молиме и да викаме и да си спомняме. Моля ви се, мислете, това детенце не е случайно, аз вярвам, че Господ му е слушал това. Тия хора, които са от Пазарки, това семейство, да. Имат едно дете на 4 години, към Оян. Да. И казват, това дете, нашия син се моли за Петър Велев. Да. Господи, моля ти се, дай му на Петър Велев по цели нощи да мисли. Да мисли, да мисли. Петър Велев да мисли. И ми го казват. А действително аз по цели нощи не мога да спа и мисля. И мисля, и си мисля. Като бех малък, направих това и това и това. Като пораснах малко по-голем, направих тая пакост. Разиграва съм моите родини и родители там. Се бех скрила една нощ и те ме търсят и цялото село. И аз съм на едно таванче и ги слушам, говорят отдолу под мене и дават съвети. Вучо ми дават съвети. Ами ако ми е мой син, вика, аз ще му върла такъв бой, че няма да посмея вече да ни прави тия номера. А той, милия ми Вучо, казва, че най-много той ме обича от всички. Разбират ли какво са? И така още от малица Господ ми е показвал, че това е лицемерие. Много те обичам, моето момче, много те обичам. И така разсъждавам и нагоре, и по-нагоре, и по-натам, и съученици, и в работа, той ми е правил мизерия, той ми е завиждал, той ми е правил номера. И мисля нощно време и само се моля, Господи милост и за тоя. Дойде ми мислам за тоя пастир, Боже мой, моля ти се. Ако е съгрешил срещу мен, аз му прощавам, моля ти си. Моля ти се и ти му прости. Сещам се за друг случай, някой брат или сестра. Моля ти се, помилвай Бог. Аз му прощавам, моля ти се и ти му прости. Но имате предвид, че има случай, когато ми е казал Господ. Ти им прощаваш, но аз не имам ни прощавам. Защото те знаеха какво правят. Те знаеха какво правят. И така, ако не можете да спите, да знаете, че Господ ви събужда да се молите. Да се молите. Боже, прости ми. Той човек го удари. Аз това направих. Той му направих мизерия. Направих му номер. После ме праща Господ в казармата. И там в казармата има истинско приятелство. Може да станеш приятел за цял живот с някой в казармата. Но има и хора, имаше предатели, доносници, които ги разкриваха. Ние ги
И ги знаехме войниците, кои са 3-4 души. Имаше един сержант, за който знаехме, че е доносник там на това. Какви беха тия политическите? Зака Печерецов. Зака Печерецов. И знаете какво стана с това сержант? Той беше от Враца. Той искаше, той се престараваше за да остане на срочна служба, но го уволнява. И ротния ни изкара на плаца и казва: сержант Иванов си заминава, иска ме така, нали, да го изпратиме. И той, другари, така, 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 и цялата рота като един: ууу, чуваш ли, доноси! И той се разрева. Започна да реве, да плаче. И тогава ротния казва: другари, така се получава, когато някой човек се престарава. Така Иванов си замина. Освиркахме го войниците. Може нещо да се скрие? Ма не може. Не може. Но защо Господ ми го праща тоя Иван, тоя Иванов? Ма аз не съм му простил. Той ме е клепал там. Пред политическия. Господи, волята на Иванов, ако е жив, той беше една година по-голем или две от мен. Ако е жив, прости му. Ако е преминал, пак му прости. Аз му прощавам. Моля ти и ти да му прости. Помислете си, вие дали има на кого да простите. Има ли на кого да простим? Има. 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 Ако искаме да влеземе в ковчега, и това иска Господ. Ако до вчера сме крали, от днеска да спреме. Ако сме лъгали, да спреме. Знам, във всеки дом български се намира по нещо откраднато. Сега който ви каже, че не е верно, или баща му го открадна, или майка му, или някакви други, все има по нещо откраднато. Господи, но това иска Господ. Спираш. До вчера, ако има крадено, защото аз ви казах събота, една сестра, нали, беше преподавателка в университета. Какво? Аз да съм откраднал. И Святия Дух ми каза: крала е цветя. Е, да, цветя съм крала. Цветя съм крала. Ама човек като не се сеща, не значи, че не го прави. Ама не, друга една сестра. И тя: нищо не съм откраднал. Викам: сестро, не знам дали е така, но Господ казва в момента, че ти си крала книги. И тя: леле, верно е. Срещу военния клуб, вика, имаше една книжарница руска и там беха много ефтини. И пускаха там да гледаш, нали, да си избираш. И аз гледам, избирам и оп, една в чантата или тук. И при всеко посещение на тази книжарница, вика, аз си открадвах по една книга. Ама Господ знае ли? Ама знае, ама не съм откраднала нищо, ама не го говори никога. Защото не знаеш. Нали, дали не си откраднала нещичко от некъм. Добре, да се молиме сега. Има бележка само брат Димитър. Теменушка, я видех некъде, ама тук ли? Ето, добре, добре. Добре. Пламене, какво става с Мартин? Добре ли е? Има ли добри вести? Не знам. Не се ли обажда? Не. Не. Види Стоянова. Нека за... Има ли нещо? Види. Сестричка, кажи. За Види. Да, те искаш да се чуе нищо с тях. Тя има нужда да се чуете. Да си кажа нещо, има двама Мартин Димитровци в парламента, може би другия е говорил. Чакай, да има грешка двама. Добре, добре. Вини иска да се чуваме, така ли? Да. Ами добре. Да. Ама нещо има ли малко промяна, като ходихме? Не знаем. Това е по-добре, и аз вчера бях там, при нея. Дали се храни нормално, дали? Това е по-добре, то не. Като отидете, вие се подобрява и после... Е, после пак се подобрява. Ами, това, което сега го говоря и на нея, и кажете.
като лежи на леглото, ако се седи някой човек, който е правил зло, да прощава и да се моли за него. Ако се сети, че некой идва някаква проклетия, да прощава, защото това се иска от нас ние да прощаваме, ние да бъдем изправни пред Бога. А тие, които са го правили, те пък после си отговарят пред Бога. Но ние продължаваме да се молиме за Вили Стоянов да, нали, по-добре храни се, а знам, че при панкреас не мога да се храна такова. Да. Нали, слава на Бога, обаче... Има нужда от изповед. Еми, тя си изповяда нещо там, пред Димчо се изповяда пред мен. Да, ме иска да се чуя, аз съм дала телефона и на Димчо. Да. Дала съм нейния телефон. Телефоните да се чуете. Да се чуеме. Аз си затварям телефона, защото като говоря един час телефона и после не мога да ходя. И това, което ме е предупредил Господ, то е истина. И каквото и да ми говорят, трябва на разстояние, трябва от не знам къде, не знам какво трябва, но когато си плащах още преди няколко години, си плащах телефоните там, тази служителката казваше, вие сте един от най-търсените клиенти, даваме ви още 1000 минути. Вие сте един от най-търсените, даваме ви още 1000, още 1000, още 2000. И така, добре, за Вили Стоянова, за този Мирослав, има... Да се помолим и за Цеца. И за... За болница е. Да. Оперирали се. Оперираме. О, моля ми се за сестра Цецка да се молиме, оперирана е, да бъде съвършено и царена, за слава Бога. Да. И за Павел Вълчев. През ден с него не е добре, жена му си отишла деца на село. За Павел, да. Вика за психиатър, ще влизам в болница. А, за психиатър? Да. Повече да търпа, нищо вика вкъщи. И Теодора, и тя не е добре, сигурно. Добре, да. Панчо, ти как си скръст? Сега. Сега бе, идвам от сестра ми. Нищо не мога да... Сега слушай ме да ти кажа. Обитвах да лекарства, не съм направил още... А хомеопатични ти използваш ли? Това го казвам и няма хомеопатични. Сега, това не е въпрос. Ще го казвам нещо. Че не съм, ще направя последен опит преди да се подложа на операция, защото не се издържа. Аме послушай преди да отидеш на операция. Се изтрави. И слушай ме, Бога е. Три дни съм решил да не пия, да не ям и да не пия, през което време ще молитствам, само ще лежа, ако не мога друго яче. Но вече няма на къде. От мен се искаш ден по ден, трябва да върша нещо, да има нужда в дома ми, от мен физически има нужда, но да, вчера бяха страшни болки и тогава го... Операцията е поредната травма, от която ще боли. Сега травмата си... Аз вече и към парализа отивам. Добре, ще изслушай сега на Петър, искаш нещо да ти кажа сега. Казах каквото аз съм. Това е най-важно. Това е най-важно. Това е важно да чуя. Да, дали си го правил? Дали си го правил? Дай това, слушаме там и тук. Преди малко бехме при сестра ми. Да. И тя подели Димчо и свидетел. Бех се сковала, като легна, сутрин не мога да стана от леглото. И някой казал, не знам кой, но на Дамчо, на Димчо му е казал Яво. Некой ми каза да нареда кестени на леглото и да спа на тях. И наредих кестени на леглото и започнах да спъна тях. И
болката и че, защото и аз сутрин като ставам, ме боли кръста и не мога да... И се за това пише Библията. Бог даде лечебни свойства на растенията, на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Няма да ги пренебрегне. Но ние знаем, че първо трябва да си оправим живота. Трябва да повярваме, трябва да си изповядаме греховете. Да. Нали, къде какво сме правили. И тогава тия лечебни свойства помагат. Тия лечебни свойства помагат. И понеже пред вратата ми има кестен и аз го ритам, и моят съсед сутринта и с нощни беше ги риташе настърни кестените в тревата, ще си набере и ще си легна на кестените и ще кажа: Господи, ти си дал лечебни свойства на кестените, аз знам, че ти можеш да ме изцериш само с една дума, но може да искаш пък да бъде изцерен по този начин. Така че опитай, опитвам. Не е страшно, и аз се питам, добре ли, как на кестени се лежи? Абе, лежи се, опитай, ще видиш. Нареди ми, натрупай кестени там на леглото и си леги отгоре, не се притеснявай. Това не е нещо опасно, страшно, няма да го ядеш. Да, нали? Опитай. Нали, с дреха, през дрехата... Добре, това са... Сега всичко... Готово въпрос за дали да прибягва, ако нали, не дай Боже, всичко това опитам и не съм опитвал, изповядвам, не съм опитвал до сега да застана, дето се казва три дни ни ядене, ни пиене, нали, както... Три дни? Нали, опитай. Три или колкото издържа, колкото се издържа, колкото може човек да издържи. Добре. За три дни два пъти унищожих моя нарцис. Аз съм вечер на края на силите се върпавчах. Вице, ако Господ е казал, не бой се, няма страшно. На мене Господ ми казал на времето. Седем дни. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощ. Седем. Трябва да ти кажа, че тичах и като моя Ришко. Тичах, но когато отидах на Вачо Киро, ме срещна Ицо. Помниш ли го Христо Ицо? Да. И казва, и тя го помни. Срещна ме на вратата и вика, ти си в пост. Откъде познам? Ами, вика, цели я миришеш на какво беше? На ацетон. Цели я вика, миришеш на ацетон, нещо става в хората. Но толкова ми беше леко, че тихах и скачах. Но аз знам какво е било. Тогава е било голема опасност за мен. Ще ли да ме ликвидират точно тогава. И всичко се размина и ето аз стоя пред вас жив и здрав. Но като каже Господ, ни ти се яде, ни ти се пие, ходиш си на работа, не имаш проблем. Но когато ти правиш схемата и казваш, после 7 дена и Бог ми е задължен да ме изцери, тогава тогава схемата... Понеже все пак трябва да има някакъв изход от това положение, ако няма друго, както до сега минал съм десетки операции. Да. И Бог. И смятам, че нито всички те бяха сполучливи. И щом са били сполучливи, то не убеден съм, че не е без Божието благоволение. Нали? И по същото, може би е по Божията милост. На много операции. На много. Ами аз чакам Божията милост. Това ще подложа, пак с Божията милост. Казвам го и не за пак. Не чакам. А не, Божията милост. И ние трябва да се молим, и жена ти да се моли, и сина ти да се моли за теб. Да, ще се моли сега. Да се моли за теб. Да. Директора на болницата в Балчик беше болен от рак. И аз отидах при него, казаха ми да отида, отиди и той каза. Не, аз му казвам. Вие докторите искате всичко да ви е ясно как стават изцеленията, аз не знам как стават. Ние се молиме на болни, Бог ги изцерява, как ги изцерява, аз не знам.
А той вика, говори, говори, аз не вярвам на медицината. Викам, как не вярваш на медицината и си директор на болницата? Ами вика, на медицината не вярвам, защото аз знам, че в човешкото тяло е вложено такава способност да се регенерира. Да се регенерира. И ми обяснявам. И аз казвам, чакай ме, как не вярвам? Ти каква специалност? Си вика хирург. Еми хирург, някой човек си чупи крака и ти го наместиш, нагласиш го, там гледаш го, нали, на рентгена, това направиш го, гипсираш го, зарасне му човека, слагаш му гипса и този човек ходи. И знаете ли доктора, какво ми каза? А аз ли права да зарасне кост с кост? Аз ли права раната, нали, плът с плът? Аз ли го правя да зарасне? Аз ли го правя да зарасне? И тогава ми казва, нали, два случая. Първият случай, двама професори от Софийския университет. И двамата от апандисит. Оперирам първия, добре, идва при мене, носи ми един букет, една бутилка уиски, една такава кутия бомбони, доктор е да си жив и здрав съм, не знам кого, слава на Бога, добре съм. И вика, се прибира, от мене отива си дома и пада на прага и умира. Той професор умре. Карат ми друг професор, Христо Бояджиев. Аз пък го познавам, Христо Бояджиев. И Христо Бояджиев вика, вече му е спукан апандисит. И е настанало вътре гниене. Аз му извадих червата, всичко в една тава, вика, голема, и викам там на помощниците, мийте. И почваме черво след черво, талац и всичко му извадих там. И измихме го. И аз стоя отстрани и викам, от това човек няма да става. Днес Христо Бояджиев е жив и здрав. И жена му днес е казала на сестра ми да им се обадат. Да им се обадат. Те искат да ме чуят, ама моят телефон е винаги затворен. И този човек и днес е жив и здрав. Само. Нали? Ама викам, има една малка разлика. Защо? Защото аз знам, че когато Христо Бояджиев е бил на операционната маса, неговата жена е била на колене пред своя там кабинет. Тя е била на колене, това е разликата. Разбрали ми, пан, че ако влезеш, непременно на молитва. Господи, в твоите ръце се остава. Разбира се, да. И винаги... Иначе не разчитай на доктор. Защото... Добре, сега... Много ли закъснем? Да. Не е много, бе, 8:30. Добре, сега ще се молим. Ами да ви кажа, че почваме... Поли, казвай. За майката се помолиме за диабета, за кръвната захар, за нормализиране. Майка с много висока кръв. Колко е? Ами без да се храни 20. 20. Марето ме е писала там една бележка 18,85, 19. Също. Мария Янев. Да. Нашто Маре. Нашто Маре, 19 захар. Пенка, майката на Поли, 18. Висока захар е това. Висока е. Аз като имам проблеми с сърцето, кардиолога вика, колко ти захарта? А ви викам 7-8. Какво? 7-8. Викаме, аз ти карам така от години. Веднага отивай там на, как се казва тия захарната болка. Я пазам, па изкарах 10. Сега, всеки месец си мера, аз сам си мера. Цяла година беше 5,4, 5,3, 5. Да, обаче сега вчера беше 6,7. Нормално е. Нормално. Пак е добро, 6,7. Ама аз съм живял години с 7 и нещо. Но, 18 е много. 18 е много. Петре, занимай. По име
майка и ценка са с високо кръвно. И не дойдоха, затова не дойдоха и в събота, и в неделя, нямаше ги. Боремира и ценка са с високо кръвно. Да. И за Теодора. На мене Тимчо ми каза едно лекарство за високото кръвно. Ядеш каквото си искаш, колкото си искаш. А, не за високото кръвно, за корема. Аз го пробвам за високото кръвно. И откакто и за тебе се отдам. Ядеш какво си искаш, но вечерно време, не по-късно от 6 часа, 5 и половина вечераш и край, и сутринта. Кой вечерял, братец? Да, вечера, 5 и половина вечерта. И чак на сутринта към 8. И вече една седмица, нали, не съм взимал лекарство. Да. 135 за 75. Право. То и 30. Се оправило кръвното. Се оправило. Абе пада, той, понеже му казвам, пошлах да разставя, аз бех 78 кг, сега станах 85. На тая възраст, къде съм тръгнал да раста, къде и той ви каже, аз си кара, ема. Така, вземи тая рецепта. По-маничко. Сега, я мога да ти кажа също за кестените. Верно ли за тия кестени, че помагат за коксартрози, за други? За верно е, само че аз знам друга рецепта, че се счупва и се слагат в вулкан с оцет. И така се клатят две седмици и се слагат където... Оцет, където те боли. Където те боли. Ами после да ми го напишеш за всеки случай да го знае народа, бе. Да. Ако помага. Да. Добре, за Боремира и за Сенка да се молим високо кръвно. Може да се притесняват и те да се притеснеха с тия та история с Владимиров. Да се молим и за този мой противник. Аз знам, че много съм го наранил него, полковник Владимиров, защото сме излизали на спор с него, на диспут, нали? И на този диспут, нали, аз съм го наранявал и съм го наричал Юда Искариотски и не знам какъв там. И сънувах сега сън, че ми викат, Петре, Петре, и аз тичам, излизам, отварям вратата и пред вратата клада и на кладата Владимиров отгоре стои и ще гори и жена му казва, значи кладата е готова и кладата е готова, но да ви кажа, че тия хора, съжалявам, за тех Бог е парите. 70 хиляди, 1 милион са имали, не знам колко милиона са имали, не знам колко пари са имали. Техният Бог са парите. И Господ е на помощ. Аз го предлагам да се молим за този човек. Дядо му е бил евангелски християнин. Той ми е казал, така в момент на укрутева. Викаме, бе, кой те накара, кой те научи да мразиш църквата, бе? Ти, нали знаеш, бе, Кирил и Методий, отец Паисий, да, Левски ви отверва. Да, да. Кой те научи, бе? За 6 години ме облекоха в суворовска униформа и от 6 годишна възраст постоянно ми втълпявам главата, че най-големият враг на България, на партията, е Христос и църква. Цял живот съм горе, най-големият враг на България е църква. Какво са му втълпявали? Лъжа! Лъжа! Ето ги лъжци. За Красимира и Доротея, техните дъщери. Да. Красимира и Доротея. Доротея беше от... оставила цигарите ли клубе? Да. Добре да. Добре. Добре, слава на Бога. Слава на Бога, да. Ами така да стане и с Красимира. Ще се молим. Амин. Нали то така става. Не може, наведнъж ще става, ама Господ да е победа. И за слепите момичета. Значи има две слепи момичета и едно слепо момче Кирчо. Слагаме го Кирчо към тези момичета. Да, Бог да ги помилва и за пастир. Царци. Димитър Царци. Много е отчаян, много е унищожен. Те са го изпърли от църквата там. Лежал е
5 години е бил осъден в затвор, лежал е 2,5 години. Той е дето вика, съдеус на България не има пострадал човек. Как да не има пострадал, да заведем при него да му кажа. А той от кога е било това? Ами по време на... 60-то е комунизъм. И самотен е, саме има един племенник и малко с племенника не се разбират, нали, и Господ да им помогне на тия брати и сестри, защото такива като тех, няма кой да им помогне. Нали, той бил пастир там. Нали, не знам дали сте чували за тия пастири, които са ги осъдили на времето. Коя 50 и коя година сега говореха там за техните деца, нали, ги питат, като бехте, баща ви беше в затвора, вие къде бехте? Ви, ние бехме интернирани в едно село, тук, Ихтиманско. Помагаха ли ви християните? Никой ни души, никой ни души не помогна. Никакъв човек не дойде вика да ни потърси. Ето къде сме ние християните. Защо не е душа? Защото лоша... Страхува. Ами... Ще им пишат в досието. Ходил е и е помагал на един кой си пастир, който е бил земята. Жената, ли, понеже имаш такова постановление. И да се извика патриарх Кирил. И да му се, да се извика при Волко Червенко и при Антон Юнгов. Пише го в едно решение на Централния комитет на партията. И да даде обяснение. Защо на избитите свещеници, на вдовиците, на избитите свещеници от народната власт им дават пенсии. Дават им по 64 лева пенсии. Писано е това. Да им се държи сметка. И ние викаме... Добре си бе. А? Добре си бе. Много добре си беше тогава. Добре си бе. Добре. Ще се молим сега. Господ да ни помага. Господи, слава да бъде името ти. Вярваме, че си посред нас. Ти искаш да бъдем като теб. Ти искаш да прощаваме. Ти си заповядал да прощаваме, да ни съдиме. Но ние сме човеци. Когато дойде злото, предупредени сме още в Каин. Ти му каза, ако вършиш добро, не вдигаш ли лице, а ако вършиш зло, грехът е на вратата ти. И затова ни опази от всякакъв вид зло. Амин. Твоята заповед е владей го, владей грехът. Господи, да ми не можем да се справим, затова те молим и помагай. Помогни ни да владеем греха. Амин. Когато тръгнем да бъдем подмамени от змията, от лукавия, от врага на човешката душа, моля те, събуждай ни да бъдем будни и да разберем, че Той ни подлъгва. Помогни ни, Господи, да бъдем будни. Амин. Да бъдем като Ной, да чуваме Твоя глас и да изпълняваме Твоите заповеди. Ти искаш да говориш с нас. И ние искаме да говорим, Господи, но нашите грехове издълбават пропаст между нас и Теб. И затова сега те молим, прости греховете. Прости ни от всяка неправда. Ние те молим, Господи, сега да простиш на всички човеки, които са съгрешавали против нас. Молим ли да им простиш, Господи, които са ни клеветили, които са ни ограбвали, които са ни облъгали. Молим ли те, Господи, да им простиш. Молим ли те да бъдеш милостив на всички наши противници и врагове. Слава да бъдем. Господи, молим те за тежко болните.
Лили Стоянова, Виолета Стоянова. Тя е ту по-добре, ту по-зле, ту по-добре, това е какво означава. Господи, открий ни, защо това е така? Открий ни, защо е по-добре и после по-зле. Затова те молим, ако е изкрила никакъв грях, да го изповяда на нейна приятелка. Добре е да се изповяда и пред свещеник, не е грешка това. Но ние те молим от сърце да не крие никакъв грях. Ако има някаква засада, някакво непростително, моля те, дай сили да прости на всеки, който е наскърбил, обидил, наранил, за да може да действа Божия дух в нея. И се молим за пълно божествено изцеление на Вили Стоянова. Също те молим за всички останали наши брати и сестри, които ние помним и знаем. Тая година около 10 души, 19-та година около 12. Господи, тия хора, които са изцелени от тумори, от раци, от диабети, от тежки заболявания, молим те да ги опазиш. Амин. Молим те за брат Панталей сега. Той се чуди дали да влиза сега в болница. Иска да застане в пост и това е добро негово решение, защо да бъде по Твоята воля. Господи, молим те да допроснеш сърцето, да допроснеш ума му, разума, да допроснеш душата му. Не, да допроснеш духа му, да има заблудителен път, да го отсечеш, да го изобличиш. И той дявол, който се е настанил в кръста му там, да се маха в името на Исус, да напусне духа, душата и тялото му. Господи, благослови теменушка и целия и запази здравите и силите. Слава да бъде името на Исус. Алилуя! Сега се молиме Душе Святи, мини от човек на човек и цели. Господи, ти каза на ученици, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. Сега ни казва, стойте в София, докато се облечете в сила. Изпълни ни със силата си, Господи. Изпълни ни със силата си. Свети сега между нас, изпълни ни със силата си. Изпълвай ни, изцелявай крака, ръце, глава, бъбрици, генетали, кости, стави, изцелявай панкреаси, хелидрове, чертидрове, изцелявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за сестра Розалия и нейната дъщеря Криси. Развържи, освободи Кристина и Церия, Господи, от Твоя дявол, който я измъчва и я лъже. Също те молим за Емила и Красимира, на брат Николай и децата, дъщерите. Развържи ги от тия бесове, освободи ги от тия зли духове. Молим те за сестра Иванка, Господи. Имала е малко подобрение, същата история, като сме там, като се молиме, има подобрение, след това пак се влушава. Молиме ти, изцери очите, изцери, Господи, главата и стомаха и болките да изчезнат от нея. Дай спасително покаяние. Ето тя изповяда някои грехове пред нас и аз вярвам, че те са заличени от Твоята кръв. И ние те молиме, Господи, да се смириш и над тялото ѝ и да престанат тези болки, докосни я своята изцелителна сила. Помилвай я и благословия. Молиме те и за сина и ради, Господи, помилвай го и неговото тегло е голямо да се грижи за майка си. Господи, смири се над него, помилвай го. Моля те, Господи, помогни му и той да проси за всяка грешка в живота си, която е допуснал, за всеки грех, за всяка нечистота, за всяко беззаконие. Господи, изцели го съвършено. Сине Давидов, смили се за тия наши сестри, които ти изцели от рак, за
сестра Мария от Елипелин, за Лили, за другата Мария от Кокорево. Молиме те, Господи, за брат Мирослав и цели крака му. Премахни болката в левия крак, в тесния крак. И цели го и помилвай го. Господи, цели го и помилвай го. Сине да ви досмили се над него и придай му вяра. Придай му вяра, че си си мощен и силен да го изцелиш без химиотерапии, без тия отрови. Да не би да го подложат докторите и така да го ликвидират. Защити го, Господи, помилвай го. Молиме те за брат Динчо за съвършено изцелени. И ако е волята ти, сега да започне тая работа, отвори врата, която никой да не може да затвори. Ако не е волята ти, затвори тая врата и никой да не може да я отвори. Нека бъде твоята воля. Моля те за сестра Сонка и за Иво. Моля те за Николай. Молиме ти за други брати и сестри, които искат да създадат семейства. Молиме ти за тия синове и дъщери. Господи, помилвай ги. И ти си световник. Вържи ги за подходящи другарки. Молиме ти, Господи, за този мой брат от Америка, който също иска да се срещне с подходящия другарка, неговия баща си отиде, неговата сестра си преминаха. Моля те, срещни го с най-подходящото момиче да създаде истинско християнско семейство. Помилвай, Господи, всички ония, които са болни в момента от коронавирус. Молиме те, дай им спасително покаяние. Молиме те отново и отново за сестра Пенка и за сестра Мария с висока захар. Молите, Господи, да изцелиш сестра Пенка, да изцелиш сестра Мария, да изцелиш кръвоносната система, панкреаса и другите органи, от които зависи нормализиране на кръвната захар. И цели ги и помилвай ги. Сине Давидов, смили се над всички нас, над домовете ни, над родствениците ни. Спаси ни, Господи, от настинки, от заболяване, от COVID и от други заразявания. Пази ни, Господи, но най-вече те молиме, пази ни от греха. Пази ни от приспиването, пази ни от безразличието, Господи, към Твоето Слово, към Твоите служения, към Твоите църкви. Господи, да не бъдеме безразлични, но да знаеме от коя страна на барикадата сме. Дали сме при Ной, дали сме при Абел или сме при Каин. Да не бъдем, Господи, да се отклоним от Теб, но да бъдем с Теб. Исусе Христе, Сине Божий, дръсни близко до себе си. Ето Ти се моли в Гецимания, Отче. Тия познаха, че не съм от този свят и те не са от света. И те моля, опази ги от света. Затова те молим и за нас, Исусе, Отче Святи, в името на Исус, опази ни от света, опази ни от Сатана, опази ни от Духа на Антихриста, опази ни от лъжи пророка. Алилуя! Алилуя! Господи, благодариме Ти, в Твоите ръце се оставяме и сме убедени, че ще ни опази. Моля Те, бъди с нас и ръководи ни, пази ни, изцелявай ни. Молиме Те за Боремира и Ценка с високо кръвно и брат Димитър Ячев, той с високо кръвно. Нормализирай кръвното и налягане. Помилвай Ти, Господи, слава Тебе. Молиме Те за Александър, който е получил инсулт. Засегнате говора му. Той е брат на Страгинка и затова те молиме, Господи,
Помилувай го, благослови го, възстанови говора, възстанови Господи, ако има засегната ръка или крак, възстанови го и цели го. Покаяние. И те молиме също и за брат Георги, за който ти благодариме за възстановяването, но те молиме за пълно изцеление на крака и на ръката му, за да може да си гледа и да си върши работата. Молиме ти за всички ония, които са в производството, които занимават с бизнес, с друга работа, благославяй ги в работата, благославяй делото на ръцете им, това, което вършат да благоуспяват. Молиме ти, Господи, за Красимира и цели и нея от цигарите. Да хвърли тия цигари. Направи така, че да се погноши от цигарите. Господи, помилвай сестра и благослови ги, пази ги, помагай. Молиме ти за всеки един от нас. За домовете ни опази, Господи, от магьотници, от заклинатели, от врагове на Христовия кръст. Слава да бъде небето ти. Опази домовете ни, Господи. И всички заедно сега желаем да ти се помолим, Отче святи и правени с молитвата, с която Твоя Син, Господ Исус Христос ни е научил да се молим. И като се молиме, наказваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоето воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, незаборен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раздан от нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Това, което каза брат Петър за вечерята в 6 часа е верно. Само че има нещо, което ако искате, може да го съблюдавате. Не да закусвате рано сутрин, а да закусвате към 10-11 часа по-към обедно време, защото когато закусвате в 8 часа, организма започва да отделя нова енергия, която трябва да разгради тази храна. А храната, която е ядена в 6 часа предишния ден, още не е доразградена. Така че достатъчно
храна и енергия има в тялото, така че мога да ядете и към обяд на следващия ден. Ако искате, го съблюдавайте, не ви го нареждам. Така, за тези, които се молихме за различни видове болести. Значи виждам един симфоничен оркестър и един диригент, който енергично дирижира и произведението, което чуваме, концерт за пиано и оркестър от Пьотър Илич Чайковски. Понеже го знам отлично това произведение и го чувам в ушите си. Абе то може да е дадено отгоре на Чайковски тая мелодия и музика. Ние не знаем какво е в небето, но сигурно ще има там и музика, ще има и песни. За тези, които търсят съпрузи, да не повтарям стиха, ще каже само искайте, търсете и хлопайте. И ще получите това, което, ако с истинска вяра го правите, ще получите това, което искате. Това е. Това е. Бог да ви благослови. За Вили Стоянова ли беше, което се прави, пък после да, се подобрява? Да. Аз от много време не съм гледал секс сцени по телевизията, но ми се видя едно момиче с, така, с малки очила в секс сцена с двама мъже. Може да е не от Бога. Едно момиче между двама мъже. Тя мисля, че има синове. В секс сцена. В секс сцена. Да. Пропуснах нещо да кажете за благословия на тези, които работят. Значи комбайни женат голяма нива. А, ще има берекет. И още нещо. Значи, напоследък, особено покрай това, което брат Петър искаше да каже за 500-те души, Бог ми дава да се, настоятелно ми казва да се моля за млади хора, които аз ги познавам. И такава сила ми дава, като се моля, че не мога да ви опиша каква благодат и да отговори. Така че ако ви нужда да се молите за някого, когото познавате, молете се. Пред нощта, пред деня, когато може. За случаите с диабет. Една дума, ми те и сестра Мария, да. Упорство. Упорство. Еми, сигурно си ядат захар, като мен. Има 26 дига запек с едно малко парченце, сирени с индрома. 26. Аз слага 4 пъти на ден и солидно. А когато аз беше запазени Господи от грехове, едно плато, плато скали. Да. И голяма цепнатина, бездна, която е обгорена такава по краищата, към скалите се затваря. Затваря. Ще ни опази, значи имало голема опасност за нас, но Господ показва милост. Да, да, казвам. Спомням си за на Болина Ливада беше дошъл един на твоите събрания един брат от Саши излъжа откъде, но отдалече беше и проповядваше и така хубаво сякаш говореше. Не си спомням нито, но съм запомнил от него, че за диабет неговата опитност е, че има непростителност. Има хора, които ако има диабет човека, значи примерно такава е неговата опитност, че мрази някой, да речем брат. Не е простила на някого. Да, дали има връжди. И Мария, дали има дали човек, на когото не е простила. Има. Емилия има. Не им прощава. Да, не им прощава. Ела напред. Такава е им прощава. Иска да простива. Такава опитността на този. За красивира, дето дъщеря е.
някакъв скафандър, космонавтски от тук, с това за главата, обаче вътре нямаше никой специалист. Когато като гледа вътре на заден четвер, послуха нагоре скафандъра. Имаш титли, маска ли? Скафандър, скафандър. Скафандър. Космонавт от леглото, обаче от тук нагоре го виждаме и през два дна, нали, тук не се виждаше да има някой вътре. Това отгоре в скафандър. Това по принцип не се вижда. Така ли не се вижда? Да, и той отразява планетите, така съм виждал. Значи, от тук до нея, от нагоре се вижда скафандър. Един такъв сифров дел. Друг, има ли? Ако нема, да, проблем. Благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете. Амин. Родовете ни. Амин. На църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България и по целия свят. Сега и века. Амин. До нови срещи.